Всички отсечки, на които преди 2 години са извършени подготвителни дейности, ще бъдат ремонтирани през лятото. Това заяви областният управител на Смолян, след като проведе разговори с ръководството на Пътната агенция. Участъците са общо 4. В община Златоград от разклона за Старци от Долни Делино, пътя Баните Соколовци, Родозем Пловивци и в община Мадан от разклона за Черна към Кърджали. Тези отсечки са изключително важни и трябва да станат сега, в тази година, това лято. Ако бяха останали отново на процедура, това означаваше още забавяне и направят им евентуално до година. Текущите ремонти ще се извършат от фирмата, на която е възложено поддържането на пътищата в региона. От областната управа продължават да настояват да се обърне внимание и на другите проблемни пътища, като например отсечката между Стойките и Широка лъка, където има сериозно пропадане. Има направено задание. Имаме уверението, че тя също ще бъде финансирана. Така малко въпрос на разговори и на разбиране от Агенция Пътна инфраструктура. Убеждаваме ги, че не може да продължава повече така. Ние сме район изключително труден. Трябва държавата да подпомогне всячески направата на пътища в Смолянска област. Без пътища не може да се развива нито туризъм, нито икономика, заяви още областният управител.